момчета! Здравейте, зрители на Спортал БГ, вкараме се за срещата между Валяците и Цар Иван Асен II от съботата в Столична лига на Българска. Среща започна преди малко и очакваме да е изключително оспорвана предвид голямата класа в съставите. За Валяците състав с първи номер Любомир Бакалов, с 99-ти Павел Ставрев, с 33-ти Светлин Стефанов, с 6-ти Руми Благоев, с 11-ти Павел Цветков, с 9-ти номер Велизар Бенов, с 10-ти Риба Хаяк, с 3-ти номер Владимир Александров, с 4-ти Георги Иванов и с 12-ти Бисер Вричев. Доста огнено начало на срещата. Цар Иван Асен II пък е в състав номер 18-ти Борис Николов, с 1-ти номер Александър Димитров, 4-ти номер Ники Величков, 25-ти Николай Миланов, 7-ти номер Али Алиев, 10-ти номер Стефан Янков и Вайло Цветков, 55-ти номер Петър Челемов, менеджер на отбора, с 60-ти Мариан Хаджиев, с 4-ти Радослав Христов и Николай Маринов с 5-ти номер. Виждате колко много удари към двете врати още в началото на срещата. Сега корнер в полза на Цар Иван Асен. Изключително оспорван двубой още от самото му начало. Това са два от челниците в класирането на Столична лига по мини футбол и нейния елитен шампионат. Затвориха обръча тук футболистите на Цар Иван Асен. Този удар минава покрай вратата. Не се разви добре атака на футболистите в жълто. Добре, можете да различавате двата състава. Павел Ставрев с мощен шут, вратарят Димитров обаче спасява. Не могат да изнесат топката играчите на Цар Иван Асен. Георги Иванов сега. Нова атака за Валяците. Павел Ставрев, Георги Иванов. Отклонява назад. Светлин Стефанов ще пробва мощния си шут. Не, този път по-скоро подаване потърси. Топка във вратаря Любомир Бакалов. Грешен пас на Стефанов. Пада Ставрев сега. Виждате колко добре се бори в наказателното поле. След това се е доса, когато загуби топката. Контратака за Цар Иван Асен по десния фланг Николай Маринов. Не успя да се справи с задачата си да организира нещо опасно. Георги Иванов потърси Павел Ставрев, не успя обаче да го намери. И сега Цар Иван Асен в предни позиции. Класирането е доста интересно. Цар Иван Асен е на четвърта позиция с
26 точки на 8 от лидера и шампион Fresh Market. Валиците са съвсем малко по-надолу с 25 точки. Могат с победа днес да изпреварят съперника си, макар сезона да е дълъг и си още нищо да не се знае. Ще видим първия гол. Добро спасяване на Бакалов след този шут от много близко разстояние на номер 7 в състава на Цар Иван Асен. Това бе Али Алиев. Както казахме, само точка разделя двата отбора. Изключително равностойно начало на срещата и то на високи обороти. Не се бавят много-много да търсят гола двата състава. Фаул в крайна сметка. Ще гледаме нещо доста опасно пред вратата на Цар Иван Асен. Много важно ще е предимството от първи гол днес. Да видим кой може да стигне до него. Пава Ставрев сигурно ще изпълни. Може и Стефанов, има много мощен шут той. Ставрев с тарикат килдър по късата. Димитров обаче се намеси адекватно. Стефанов от въздуха ще пробва. Виждате какъв тежък шут има той. Беше на това ще вижда едно брилянтно, едно виртуално изпълнение. Липсват поредните точни пасове за двата състава, за да има и голове. Ето сега опасна контра. Бакалов спасява вратата си. От малък ъгъл можеше да стане свидетел на първия гол в срещата с тук. Фаул безфюрен. В полза на Стефанов сега. Шут от разстояние. Нямаше нито сила, нито точност него. Стефанов сега. Интелигентен пас. Не успя обаче да се разпише неговия колега с номер 10 номер. Това е Рибал Хайек. Много хубав. Ето го. Това ще е първия гол в срещата. Какъв пропуск тук на номер едно в състава на Цар Иван Асен, Александър Димитров. Жесток пропуск от 1 метър не оцели вратата. Той можеше да даде важно предимство на своя тим. Понасят се напред играчите на Цар Иван Асен. Сбърка с паса обаче Владимир Александров. След това и грешка в изнасянето на топката. Изчакваме за малко да видим дали всички футболисти на терена са в добро състояние за продължаване на срещата. Отново Димитров пуска под десния фланг. Ще чака пак топката. Вместо това я получи негов колега. Това бе Радослав Христов. Ударът му обаче бе спасен за щина от вратаря Бакалов.
Ще видим ли най-накрая гол в тази среща. Нов мощен шут на Стефанов. Истински бомби е стрелана пред той. Сега се намеси добре и в отбрана. Пита се да се завърти Павел Цветков, но загуби топката и сега нова атака за състава на цар Иван Асен. Стефанов сега излиза от игра. Велизар Бенов е на терена. И отново добра намеса на Бакалов. Спасява до сега отбора си от попадение. Иванов. Много хубав пас пусна към Павел Цветков, но малко не му достигна той да стигне от топката и да се разпише. Бенов атакува топката. Минута от началото на срещата. Баухаус арена днес. Стигна за нещо повече. Изключително много се завърза този матч. Димитров получава топката. Искаха ръка в отбористите на цар Иван Асен, но много малко време имаше за противниковия футболист да реагира и правилно фал тук. Топка за жълтите. Питват сега се надъхат футболистите на цар Иван Асен. Много Лилов Бакалов, безпогрешен и гредата му помага. Какви пропуски за състава на цар Иван Асен. Не един и два са вече. Нов шанс ще има тук. Да видим дали Бакалов може отново да ги спре. Шпагата е далече от тялото на съперник и няма фал тук. Цар Иван Асен се почва да намира все повече пролуки в отбраната на съперника. Иванов е сам сега, към Велизар Бенов. Павел Цветков няма как да стигне до топката обаче. Ще има ли фал тук? Не. Изтеглиха се напред. Футболистите на цар Иван Асен. Ще бъде корнер. Иванов. Контратака за жълтите. Много хубав пас на Иванов. Руми Благоев блокира тук футболист на съперника. Това бе номер 4. Ники Величков. Ей,
Не си вярват сякаш играчите на цар Иван Асен, че могат да вкарат гол, не знам какво толкова им пречи. Роми Благоев с хубав пас към Велизар Бенов. Сега много интелигентно подаване към Димитров. Топка жълто. Иванов чака подаване. Дали ще се играе с него обаче. Руми Благоев ще реши. Вместо това много грешен пас, то в опасна зона. Атака в лилаво тук. И отново пропуск. Какво се случва с футболистите на цар Иван Асен? Николай Маринов тук. Много бе непокрит. Нищо не му пречеше да открие резултата. Сбърка обаче и виждате, че двете нули като резултат остават актуални. Стефанов се е върнал в игра, за съжаление явно още не е в ритъм, заради този грешен пас. Мога да твърдя това. Отново на мястото си Бакалов след този мощен изстрел от място на Радослав Христов. Иван Асен, изключително млади футболисти са събрани в този състав. Почти няма футболист над 24-5 години в техния състав. Освен менеджера Чалъмов, който е сплотил един много хубав отбор. Сега Георги Иванов търси си място за изстрел. Го намери Вили Бенов към Стефанов и той от чиста позиция пропуска. Явно днес не им е ден на футболистите на двата отбора в атакуващ план, поне през тази първа част, която малко по малко приближава своя край. Отново Стефанов пак си търси място за изстрел, сбърка с паса. Разиграват в своята половина футболистите в лилаво. Христов върна топката назад, отново в центъра на терена е тя. Ново на мястото си Бакалов, Георги Иванов, какво може да измисли, ще задържи, няма подкрепа и все още няма, ядоса се от това. Велизар Бенов получава сега в чиста позиция. Георги Иванов открива резултата, намери пролука и най-сетне щупиха каръка футболистите на един от двата отбора. Изключително хубав и точен изстрел. На правилното място попадна топката и резултат е открит 1-0 в полза на валяците. Може да изпревари съперника си днес състава на валяците, ако резултатът се запази такъв. Този гол обаче доста ще отвори срещата. Надали се много доволни футболистите в лилаво, след като пропуснаха един куп положение и сега не се налага да се изоставаш тим в резултата. Но както знаете, като не вкарваш, обикновено ти вкарват. Можеше до сега доста стабилна преднина са взели футболистите на Петър Чалъмов и да играят доста по-спокойно, дебнейки грешка на съперника. Вили Бенов. Дълга беше тази топка за него. Имаше фаул тук, абсолютен. Бенов е сложен на стена.
Тръгват напред футболистите на Валеците, доста по-прибрано играят те след гола, нормално, пресеки грешка на съперника. Стефанов овладя, сега 4 на 2. Какво се случва тук? Георги Иванов, много се запалиха футболистите на Валяците. Трябваше моментално да накажат тази грешка на отбраната. Стефанов, 2 поредни удара. Единият спасен, другият избит. Почудиха се с кого явно да играят при толкова много варианти играчите в жълто. Голмайстро Иванов тръгва напред. Мощен изстрел. В аут играта вече е подновена. Изстрел отправи номер 12 в състава на Валиците, Бисер Вричев. Тръгна на самостоятелен пробив. Георги Иванов, колко е бърз, само изпревари вратаря и с елегантно докосване направи 2 на 0, решава мача до момента с отиграванията си той. Честно казвам, бях заложил по-скоро на намеса на вратаря тук, но Иванов се оказа по-бърз от него и наказа излизането му, прехвърляйки го. Много изящни докосвания от Иванов на два пъти вече. И резултата е 2 на 0, рухнаха футболистите на Иван Асен на два пъти, бяха наказани. Али Алиев бе тръгнал там на пробив при ситуацията за гола и изключително оголени останаха в защита неговите колеги. В крайна сметка видяхте, че голът бе факт. Павел Ставрев е влязъл в игра. Много Алиев тръгна на пробив, подаде после и отново много пас атака. Вричев сега, Георги Иванов е сам на другия фланг. Павел Ставрев към Иванов. Светлин Стефанов не искаше със сигурност за глава тази топка. На разстрел бе подложен тук вратарят на цар Иван Асен. Крайна сметка топка в аут. Няма никой обаче в предни позиции за лилавите. Опитът сякаш си казва думата тук. Излъгаха Валяците своя съперник с две отигравания. Сега Ставрев, знаете, доста умел при играта в наказателното поле и задържането на топката. Радослав Христов загуби. Вричев ще върне вратаря сигурно. Цели в главата свой съперник. 3 на 0. Светлин Стефанов най-сетне намира мерника си и пронизва съперника за трети гол. 3 на 0, Светлин Стефанов дава огромна вече преднина за своя тим. Няма да са доволни в лагера на Иван Асен, добре започнаха те сезона. Но ето че след това поражение ще отстъпят още една позиция в класирането. Много е оспорва на столичната лига, отново страхотна грешка в отбрана, Георги Иванов. Ще търси сигурно Стефанов. Вместо това измисли нещо много по-умно и пусна топката към Рибал Хайек, който обаче на сетни сили не успя да стигне до нея и да я насочи във вратата. Още една грешка, още признасянето на топката бърка футболистите в лилаво. А Любо Бакалов е безпогрешен. Отново отчаива съперниковата отбрана. Радослав Николай Маринов, извинявам се, отправи този изстрел. Много бързо излиза вратаря на Валяците, става все по-голям и трудно е да мине топката покрай него. Корнер сега. Тъч по-скоро. Така ще е играта до края, вероятно за двата състава. Единият ще гони вече с всичко в атака, поне изравняване. Докато Валяците ще дебнат на контра. Последен съдийски сигнал за първата част. 3 на 0 в полза на Валяците. Категорично си използваха по-добре шансовете те и в
вкараха 3 гола. Ще се чуем след малко за втората част. Обновяваме играта през втората част на двубоя между Валяците и Цар Иван Асен. 3-0 в полза на Валяците, които се възползваха от всички по-сериозни грешки в отбраната на Иван Асен и мъдро отбелязаха няколко гола. Сега да видим какво могат да измислят играчите в Лилаво. Димитров загуби, Георги Иванов отново. Мотора на цялата тази победа днес евентуална, разбира се. И другия обичайен заподозрян мощен шут на Светлин Стефанов. Един път оцели вратата й. До там бяха и шансовете на Иван Асен. Фаул тук, да. Абсолютен фаул на Павел Цветков. Най-после нещо интересно в атаката на Лилавите. Пак не се получи обаче комбинацията им на малко разстояние. Павел Ставрев играе на двойно с Георги Иванов. Взе топката той се пак. Много интелигентно връща назад към Павел Цветков, който пък се забави малко. След това много труден пас пусна към свой колега и топката нормално излезе в тъч. Димитров, абсолютен фаул, чу се много. Много отчетливо този удар в краката на Димитров. Заслужен жълт картон, няма компромис за такива отигравания. Ще измислят тук играчите на Иван Асен, пак се забиват в наказателното поле на съперника, където той е с всичките си играчи де-факто. Няма много смисъл от такива отигравания. Димитров загуби сега. Георги Иванов. Че никой точно се целеше. Може би чакаше Вричев да тръгне в атака. Мощен шут. Добре се намесва Владимир Александров в отбрана. Този изстрел е по край вратата. Али Алиев стреля там. Павел Ставрев. Нищо не бе отсвирено тук. След това артистично падане на Павел Ставрев, майстор на тези ситуации. Имаше някакви претенции наистина, може би основателни, може би не, но наистина много трудно за обсъждане положение. Вижте разликата между двамата, между Павел Ставрев и персоналния му бранител, междувременно. Атака за Цар Иван Асен. Любо Бакалов извади абсолютно всичко за изваждане днес. Нищо не остави на случайността и гредите му помогнаха два пъти. Затворен бе тук Радослав Христов, а Бакалов лови тази топка и сега ще пусне към Ставрев, който се ядосва, че му е отсъдено нарушение в атака. Няма прошка и за него, жълт картон, че е изрита топката. Обяснява му се и за какво е картона. А картон е защо се разкара? Разкарване на топката. Не може да повярва, че има картон Ставрев. Куриозна ситуация. Владимир Атанасов, Али Алиев избива. Цветков сега към Павел Ставрев. От нулев ъгъл Павел Ставрев. Очаквано изкара топката в тъч. Али Алиев. Димитров. Ще има ли гол на есен? Да.
Най-сетне е вкаран гол. Щях да се... Ще бъде зачетен този гол. Най-сетне играчите в Лилаво успяха да се разпишат. Щях да се учудя, ако и сега беше стигнало до някакъв проблем. Автор на гола е номер 5. Това е Николай Маринов. Лилев. Димитров се понася напред. Павел Цветков пък пресече тази топка. 3-1. Връща се някаква интрига, което е напълно нормално с оглед на класите в двата състава. Но голмайстора Маринов ще бъде ли фаулиран? О, опасна контра. Георги Иванов. Затворен му бе ъгъла. Какъв пропуск на Павел Цветков от чиста позиция. Пропусна да разстреля противниковия страж. Димитров абсолютно сам. Иска дуспа. Много близко е ръката до топката, обаче това казва главния съдия Богомил Маринов. Алиев открадва топката. Тези разправи тотално бъркват ритъма и на двата състава. Вместо да играят футбол, едни спират да изобщо да следят топката. Какво спасяване на Любомир Бакалов. Алиев търсише горния ъгъл на противниковата врата, но Бакалов с котешки рефлекс спаси. Корнер ще гледаме, преди това тайм-аут. Да се регрупират футболистите на валяците. Надали са искали веднага след подновяването на играта да допуснат попадение, което да върне надеждата на съперника им за нещо повече. Чакаме сигнал от рефера. Днес е Ел Класикото между Барса и Реал по-късно тази вечер от 9:30 вечерта. Най-вероятно повечето футболисти на терена и тези пред екраните ще го гледат с голям интерес. Тук обаче страстта е не по-малка, виждате с какво желание си играе и от двата състава. И хубави неща ни показват на терена, разбира се. Много хубав пас. Още измислят играчите в Лилаво, това не ми се виждаше правилния вариант и стрела от тази позиция, при положение, че бяха тръгнали напред няколко футболисти на Лилавите. Мариан Хаджиев стрелял тази топка в аут. Георги Иванов получава, сега Стефанов търси място за удар. Познатите му изстрели този път покрай вратата. Георги Иванов, такава грешка, нямаш право да бъркаш по този начин, просто къде подаряваш топката на съперника. 4-1, особено при този резултат. Виждате как една такава грешка може да реши много неща. Сериозна вратарска грешка тук на Ивайло Цветков. Загуби Стефанов тук, после е фаул направен, има авантаж Маринов сега. Браво,
Билибенов пуска надясно към Иванов. И мина този пас. Хаек към Иванов, отново Хаек. Топка над вратата. Не могат да се изтеглят напред футболистите в Лилаво. Иванов, никой не е покрит тук от футболистите на Валяците, като по чудо не се стигна до гол. Корнер, ще гледаме. Георги Иванов, той няма съперник. Добре, че е ритна леко и във вратаря тази топка, защото нещата пак ставаха катастрофални. Тотална безредица в отбраната на Иван Асен. Виждате, от всякъде летят удари към вратата. Любо Бакалов мислеше нещо, но Георги Иванов не мислеше същото и Иван Асен най-сетне с шанс да отдъхне малко, организирайки атака. Мариан Хаджиев се опитва да се разиграе. Удар на номер 4. Ярослав Христов изстреля бомба от малко след центъра, но Любо Бакалов. Най-сетне сбърка е Любо Бакалов. При втория опит успя Радослав Христов да го накаже. Топката мина покрай краката му сякаш. 13 минути до края на срещата. 4 на 2, но може да е 3 на 2, ако не бе тази грешка на вратаря. А много внимателно трябва да се играе, да няма фал и да не пострада някой от двамата футболисти. 4 на 2, може ли в близките минути да вкара още един гол Иван Асен и съвсем да върне интригата. Мариан Хаджиев, още един футболист му остана да мине, но последният се оказа и най-важен, защото той отне топката. Георги Иванов търси Хаек. Какъв е този удар? С коя част на крака удари тази топка? Рибла Хаек. Трябва в такива решителни моменти да се разписваш, това важи за двата състава. Всичко може да се реши в този или следващия момент. Николай Маринов е от най-разиграващите футболисти в състава на Лилавите. Мариан Хаджиев пък е един от най-снажните. Втори път обаче вече бърка Георги Иванов. Няма как да стигне до тази стопка, не чакаше толкова бързо може би. Фаул. Вили Бенов. Много яростно тръгна към топката и извърши нарушение. Мариан Хаджиев. Сигурна игра на Любо Бакалов. Георги Иванов колко топки пък овладя от въздуха и колко атаки организира. Футболист на матча днес. После видяхме и специалитета на Светлин Стефанов по пряко стабилния. Един стабилен удар в аут обаче. 4 на 2 остава резултата. Какви са тези грешки? Просто е престъпно да се допускат такива положения пред вратата на Иван Асен. Иван Асен добре въртят и състава си, за да са максимално свежи. Вили Бенов с номер 9 към Иванов. Ново Иванов. Притиснат е. Никой не влиза на Стефанов. Намира естествено Марианов. Тук Вили, извинявам се, Рибал Хаек спаси гол във вратата на
съперника. Картон за изритване на топката на Вили Бенов. С доста хъс играе той. Мариан Хаджиев. Един от най-опитните в състава на Лилавите. Да видим Георги Иванов. Не му стигна спринта. И тук ако стане гол, вече не знам. Вече ще е смешно. Радослав Христов. Свирене фал на Стефанов. Стефанов пак. Хитро, хитро беше това подаване с пета, но не разбра идеята Георги Иванов. Мариан Хаджиев, изключително мощен изстрел. Беше лишено от мисъл това отиграване. Никой не играе. Пак един влиза, един излиза тук в състава на жълтите. Пада Старев е влязъл в игра и се понася напред. Бразилска техника от него. И мощен шут след това на стабилния. Един куп му се събраха, но поне един път намери целта. По край вратата е този изстрел на Ради Христов. Недоразумение в комуникацията на жълтите. Георги Иванов излезе, сега пак влезе в игра. Нова постепенна атака на Иван Асен. Рибал Хаек не може да намери Павел Ставрев, сам без Ставрев, но и Хаек бе в трудна позиция. Ники Маринов загуби там. Георги Иванов. Сигурен е фал срещу него. Маринов му се препречи. Доста по-висока скорост бе набрал Георги Иванов и вероятно ще да изпревари съперника си. Времето минава и все по-малки стават шансовете на Иван Асен да се върнат в мача. Трябва да внимават и в защита, обаче пети гол ще реши всичко за футболистите в жълто. Георги Иванов и легнал се преборва за топката. Много, много пространства за играчите в жълто. Светлин Стефанов стигна до топката. Много е лек паса му, обаче никой не връща сега. Ставрев се изтегли назад. Логично. Логично направи фаул. Много опасно ставаше, иначе за съперника. Голям майстор на всички трикове в футбола е Павел Ставрев. Сега застава и като стена. Маринов. Играха надвойно с Ради Христов преди последния да стреля и да последва този корнер. Любо Бакалов, брилянтен матч не за него. Може би можеше да се намеси по-добре при ситуацията за втория гол, но не може да му се сърдим, толкова положение извади. Рибал Хаек. Какво ще последва тук? Хаек, какъв пропуск. Всичко можеше да е финализирано вече в сметката на валяците, които така или иначе вървят към победата. Иван Асен не се стегля толкова бързо, няма и сякаш идея в играта им толкова много. Мечът се да се надиграва човек с човек на играта на съперника, но доста по-здрави изглеждат играчите в жълто. Е, това най-сетне е нещо интелигентно. И още един гол е върнат малко преди края. Автор е Николай Маринов отново.
виждате, когато се играе технично, интелигентно, а не на физическа битка, тогава имат някакъв шанс футболистите на в Лилаво. Един гол е разликата, много интересно ще е до края на Баухаус Арена. Знаете, при равенство ще гледаме и доспи. Павел Ставрев с далечен изстрел в аут. Можеха да разиграят тази топка и да спечелят още няколко секунди футболистите на Валеците. Мариан Хаджиев. Много той. Павел Ставрев сега към Павел Цветков. Задържа той. Тече за... Все още водещия в резултата тим на Валеците. Само един гол е преднината. Напечено ще е до края. Бакалов. Какво е това? Какво е това отиграване? И то в такава е проблемна зона. Добре, че не бе наказана тази грешка. Играчите на Валеците трябва да разиграват по земята спокойно, без забързат. Няма нужда от такива пасове. По 20 метра. Мариан Хаджиев, вижте как се надъхаха играчите в Лилаво от гола. Георги Иванов. Ей, той бърка, виждате, че тази път не мина паса му, все пак тъч. Не бърза да го изпълнява той. Павел Ставрев, много технично спета към Рибал Хаек. Излезе Ставрев от игра. Маринов, автора на два гола днес, вижте как се понесе напред. Много, много интелигентен футболист, много добре дриблира, много добре намира съотборниците си. Един от моторите в състава на Иван Асен. Какво е това повеждане от Велизар Бенов? Павел Цветков. Не намери Светлин Стефанов. Бенов тук, извърши фал. След което Добревски претендират за лакът на Добревски тук. Картони раздава пък Богомил Маринов мечката за протести. Жълт картон получи Руми Благоев. Времето минава. Димитров за топката. Към Хаджиев, пак Димитров. Загубиха всичко, което бяха спечели от този фал. Сега Владимир Атанасов няма нарушение според съдията. И той лошо си поведе топката. Но ти сериозни разправи в края. Димитров се държи за лицето. Хаджиев. Времето стават съвсем малко минути до края. Добро хрумване на Христов. Хаджиев. Трябва топката да е на земята, няма как с
тези удари с глава да стигнем до нещо интересно. Валяците вече се виждат с единия крак победители. Не бързат да изпълняват играчите в жълто. Вили Бенов, топката остава в игра. Няма игра извън наказателното поле на вратаря. Вили Бенов с добра намеса и последния съдийски сигнал е чут. Победа за футболистите на Валяците. Изиграха съперника, макар в края да се вдигна най-сетне отбора на Иван Асен. И така минава за две точки пред съперника си. Доста интересен матч, много оспорван. И в крайна сметка се стига до победа за жълтите. Останете с нас след малко.